Има огнена коса и реактивна турбораница. Сестричките му ползват го без граници. Майка му заета, баща му у дома. С говорещо куче е за друга. Ядосаш ли го с нещо по-добре, не му се мякай. Супер екшен се развива някъде из пака. Превръща се в звяр, но всичко ще е на 6. Джони Тест,